Здравейте, казвам се Мартин Недялков и сега предлагам да разкажа за някои така по-интересни елементи, които звучат малко абстрактно даже, когато човек се запознае с техните свойства. Първият елемент, с който искам да ви запозная, е елементът цезий. Той също е златен на цвят, както златото, което е така много тривиално и познато на хората. Цезий обаче е златен само под инертна атмосфера или вакуум. Държи се в ампули, това са стъклени съдове, които са херметически изолирани или под газа аргон, който е инертен, или под вакуум. В такава среда той е златен. Ако тая ампула се счупи, моментално цезия губи металния си блясък. Много често се и самозапалва на въздуха. С водата се взривява директно, а при температура минус 100 градуса все още може да реагира с водата. Между другото, температурата му на топене е много ниска, 28,6 градуса по Целзий, така че човек, когато държи тая ампула в ръка, от телесната температура той се стапи и става течен. Имаме златна течност, която е така много подвижна, много красив. Метала над цезия казва се рубидии. Между другото, рубидии и цезий, откъде идват имената им, те са открити чрез спектрален анализ и новите линии, които са били характерни за рубидия, са били червени, така че рубидиус значи червен, а цезий значи син, тъй като има нови, съответно, сини линии в спектъра си. Рубидия, той също е метал, сребристо-бял, е също много активен, също самозапалва на въздуха, също реагира експлозивно с водата. Неговата температура на топене е малко по-висока, 39, няколко градуса по Целзий. Пак казвам, такива метали, които се самозапалват на въздуха, взривяват се с вода. Не е нещо, което човек среща естествено в природата. Може да се досетите защо. Като завали първия дъжд, става бум-бам и тия метали изчезват. Няма ги повече. Така че те се получават само в лаборатории при специални условия, инертна атмосфера и така нататък. Други елементи, така на които ще обърнем внимание, сега се сещам за титан, циркония и хафний. Титана и циркония са много добри конструкционни материали. Здрави метали са. Титана издържа на солена вода, нещо, което не е характерно дори за най-добрите стомани. Потопени в солена вода, те много бързо корозират и се разпадат в крайна сметка. Титана може да стои безпроблемно в солена вода за години. Циркония също е така доста здрав, добър конструкционен материал, използва се за направа на ядрени реактори. Тук е интересно да се каже, че техния братовчет или брат може да се каже, тъй като от същата група, титан, циркония и хафния. Хафния също се използва в ядрената техника, но не като конструкционен материал, за разлика от циркония, ами като поглъщател на неутрони. Това е много важно, тъй като циркония и хафния са много близки, имат еднакви атомни радиуси, т.е. много трудно се разделят по химични и физични пътища. А използването на цирконий като конструкционен материал определя, че той трябва да бъде много добре пречистен от хафния, иначе би повлиял на самата ядрена реакция, тъй като ако има малък примес от хафни, той би поглъщал неутрони и така реакцията би се забавила. Нещо, което е недопустимо. От друга страна, хафния, който се използва за направа на, примерно, контролиращи пръти, той е малко скъп метал, така че не се използва за традиционни ядрени реактори, такива, които са на Земята, ами хафния намира приложение в ядрени подводници. Там също този хафний трябва да бъде добре пречистен от циркония, за да не си пречат, тъй като циркония няма това свойство да поглъща неутрони. Между другото, финните прахове от титан, цирконий и хафни горят изключително добре, много са ефектни. Титана, понеже най-евтиния, намира така сухота приложение в професионалната пиротехника за направяне на много красиви искри. Ако се сещате, има едни фонтани, които се палят по тортите за рожден ден. Там сте виждали как гори метала титан. Сега като за финал ще ви разкажа за какво всъщност се борят олимпийците. Първа Б група, там са елементите мед, сребро и злато. Досещате се, че от тези елементи са направени медалите. Първо място злато, второ място сребро и трето място мед. Всъщност съвременните бронзови медали се правят от бронз, което е сплав на мед и калай. 90 и няколко процента е мета, така че основно е мед.
Няколко любопитни факта за елементите. Среброто е най-добрият проводник на топлина и електричен ток от всички метали. Най-добри показатели. От него се правят най-различни неща, примерно тръбите на климатичните инсталации, проводниците, червения метал, няма как да не е познат на малки и големи. Има ли елемент, който да се смята, че е открит в България? Това е малко така интересен въпрос на гледна точка. Най-старото златно съкровище, откривано някога, е намерено край Варна. Още от древността хората, населяващи съвременната територия на България, са познавали и обработвали този елемент, като са правили различни накити и украшения от него. И това е повод за национална гордост за всеки един българин. За всичко, което ви интересува в областта на химията, химическия факултет е вашето място.